Здравейте, приятели! Днес ще играем Майнкрафт с хак. Тук бях започнал, но спрях за кефче. Ето е яйце на Iron Golem и на снежен човек. Кой смятате, че ще бие битка? Iron Golem или снежен човек? Аз съм за Iron Golem, ама те не се бият. Един друг. Един срещу друг. Ето тук е за магиите. Само че ги прави безкрайни. Ето. Виждате. Сега ако имам, например, едно зомби или две-три, я да ги направим едно. Бронирано, само че ето така. И даймонд меч. Апа, фак. Давай, мри. Евати. Пичното кашкай седента на лугажа с меча. Ако ги наложа аз с меча, ще фръкнат. Буквално. Наистина ще фръкнат. Добре. Сега ще ви покажа. Да не остане. Та-дан! Фръкнаха и се запалиха. И сега ми е ядосан. Не може да ме убие. О, да, може. А не може. Нали знае, че той ще ме изгаси. Айде бе. Iron Golem-чо. Нали си толкова смел? Айде бе. Чакай сега да изключа. Гледайте сега. Не ме уби. Адски готин хак. Ето сега. Да ми дойде. Хайде, мами. Той няма да успее да ме убие, защото съм с хак. И сега ще включа летенето. Ето тук. Та-да, не съм на оцеляването като лет. И той умря. Това е готин хак. Посъветвам ви да си го изтеглите и чао от мен, приятели.